Пътен инцидент стана на кръстовището на площад Руски във Враца. Два леки автомобила се сблъскаха, след като водачът на единия е отнел предимството на другия шофьор. При инцидента няма сериозно пострадали. Превозното средство, на което е отнето предимството, е таксиметров автомобил. След удара той буквално излетял на тротуара, където по чудо не е имало пешеходци. В таксито, освен шофьора, е имало клиент, който се е возил на предната седалка. Момчето, причинило катастрофата, отказа да застане пред камерата, но заяви, че подобно нещо му се случва за първи път. На мястото имаше два екипа на полицията, на двамата водачи са направени проба за алкохол, които са отрицателни. Материалните щети по автомобила са сериозни. Какво се случи? Че аз съм шофьора на таксито, да. Помче. Еми аз съм направо, той ми сече завоята, ми отнема предимството, има бил левата страна, да ме фрали в стената. Добре сме, няма нищо. Да, удрали сме се тук на това, ма от това от стъклото, не е проблем. Не съобразяват, че и отнемат предимството, не следат знаците. Светофара си работеше, ама. То не е от светофара не кара той колата. Колата нищо не става от нея. Те с нея. Погледнете, вие сами се убедите. Всичко е шло на кино. Тотал. Вие ли ще се поемете? Имате ли някаква? Бе, аз имам гражданска и това момче има гражданска. Предполагам, на тия нема. Няма платът нищо, освен той трябва да вземе, ако не да си я купува.